Здравейте хора в новото ни видео на Brawl Stars. Казвам се Крис и днес ще играем Brawl Stars. Както виждате имам много джемове. Достатъчно за мен пари в Brawl Stars, но нека да видим какво имам. Хора, това кой ще го купи въобще? Не, няма да съм и аз. Просто ми дава такова. Това хора не си го харчете. Спагетите, магетите. Не си ги харчете. По-добре си ги събирайте. Аз ги събирам. И да си купа нещо. Да. Имам 3 легендарни героя. Имам и в 37 героя хора. Сам акаунт. Само да оправя малко камерата, че е много некси така. Имам и Едгар Скайпърчарч, Драко и Кит ми е максимум. Дал съм много пари за това. Колко ми трябва да купа гамбачарата? Хора, няма да дам толкова пари. Но сред 27 джея. Не си се заслужава. Нека хора, скит това ниво. Хубаво. Първо да си ги отвориме хора. Така. Ако искате втора част на Brawl Stars, ударете 500 лайка. Да, 500 лайка. Правя втора поредица на Brawl Stars. Така, започваме шоудан хора. Аз съм добър на Brawl Stars. Да. Добре съм на Brawl Stars и то не малко. Тази игра е игра от около 6 годишен. А сега съм на 8 горе-долу. Хора, да се каже, че съм на 7,5 все още. Но 19 януари хора, пара 8. Така. Убих я хора. Убих Тара. Така. Сега ще скоча. Дали да пребия Колт или той ще ме пребие? Само не и дядо Коледа. Аз му викам дядо Коледа хора. Този герой. Верно ли Спайк ме уби на 4-то място? Добре, не съм толкова добре, колкото съм си викам. Но, две куби. Поне е някаква работа. Да. Сега ще играем и... Чаках това ниво дълго време. Така че ще го играем хора. Ако искате в следващото видео да се пробвам да спечеля за кой събирах. Не знам хора. След тази игра на нормалното, как се казваше, забрах и аз. След нея колко мраза този герой, как трови 800. Кил е як. Кил. Направо бие демидж. Бие як демидж. Добре, това се го убием, но няма да оцеля. Примо. Браво Примо! Едно нещо е Примо да направи в света. Мали той Примо колко е добър. Гледай и добре Примо. Примо дръста на крака. Дръста на крака и на ръце. Дръста на крака и на ръце. Дръж се Примо! Дръж се Примо. Дръж се Примо. Дръж се на крака. Ама не ми показва и реве ми. И съм тъжен. Отива, изкача и би. Би демидж. Сериозно ли? Няма нищо хора. Ма не направи нещо. Запомнете едно нещо от мен.
Когато играта